ще бъде награден с ефтина таблоидна слава и богатство, което само след седмица вероятно ще се изпари. За да оцелеят, ще трябва да се преборят с черни мухи, мечки гризли, отвратителна храна. Здрасти, мамо. И един с друг. Всеки миг ще бъде уловен на една от стотиците камери, поставени навсякъде в лагера. Кой ще се срине под напрежението? Разберете тук. И сега по Остров пълна драма! Хей, мамо, тате, здрав съм аз и притеснявам се за вас. Но вече мисля си, че знам кога ще дойде моя ден голям. Искам звезда да стана и до звездите ще влезбя. Победата при мен е да. На всичко съм готов за живота нов и ще мечтая. Искам звезда да стана